и частично бях в течение, че се готви такова нещо. Разговарял съм с представители на по-голяма част от организациите и смятам, че това е изключително полезно, а бих казал, че не е навременно, защото закъсняхме за тези неща. Прекрасно е това, че създавахме множество организации, че сме по родове войски, по видове служби и така нататък. Сигурността е една. За какво единство говорим, когато не сме етични в рамките на основния закон на страна? Конституцията предполага национално единство. От това ние не можем да излезем. Следващия документ, който трябва да обърнем внимание и трябва да бъде според мен водещ в бъдещата ни дейност. Разбира се, също да не пропусна да кажа сега в самото начало. Вариантите, които гледах още с нощи, като ги получих на имейл. Вариант 3 ми се струва най-добър. Най-много позволява да се работи. Най-добра е формулата на форум. Нека да се запази това съществуващо, което имаме в момента, но да не се допуска то да се противоречи нещата да върват в диалог. Стратегията за национална сигурност, която знаете, че беше приета през 2011 година на 8 март, отмени военната доктрина и концепцията за национална сигурност, които преди това бяха приети през 1998. В тази стратегия са записани националните цели и приоритети, националните интереси. Към тези приоритети обаче имаме 7 неща. Те са 7 приоритета. Необходимостта от разработването на 7 ключови политики. Аз мисля, че този многообразен ресурс тук няма да ни бъде достатъчен да го впрегнем в разработването на тези ключови политики и ще ви обясня защо според мен е така. От времето на Платон и Аристотел, когато се мъчат да мислят как да изглежда държавата и как да се гарантира държавността, се поставя въпроса обществото да бъде разделено на 3 прослойки, 3 класи. Философи, които да задават дневния ред на обществото, да го определят, предписват, мислят по него. Войници, които да пазят това общество, неговите достижения, и орачи, или ако перифразираме днес, производителите на блага. Ние трябва да намерим и от другите прослойки, защото ние сме войниците на обществото. И пак Платон и Аристотел са ни предупредили. Ако случайно някой му се прииска от едната прослойка да мине в другата, или обществото до толкова се обърка, че почва да им разменя местата, то обикновено настъпва хаос и разрив в държавата. Безусловно днес имаме по-голяма нужда от единство заради сложността на съвременния свят, заради това, че все повече конфликти, които се отразяват все по-тежко върху нас. Ние не съвсем сме наясно какво би се случило в перспектива. Вече компресията на съвременната геополитика не ни позволява да се чувстваме дистанцирани от всичките тези конфликти. Безусловното ни членство в евроатлантически структури и така нататък ни вкарва в една рамка. Но извън това са нашите национални цели и приоритети. Жизнено важните задачи, които стоят пред нашата нация. Никой няма да ни прости това какви пагони сме носили в миналото или днес в запаса с какви се титулуваме. Разбира се, и аз съм против това да се политизираме. Защото ние видяхме как умело ни използваха като ракети носители редица колеги. Да не ви казвам кои, които ги правихме кметове дори към последните избори, други, които ставаха кметове или не успяха да станат кметове, но имаха нашата реална подкрепа, стават общински съветници и така нататък. Политиката, която се провежда с тяхното участие, по никакъв начин, според мен, не бихме могли да свържем еднозначно с тези национални интереси. Мисля, че трябва да поканим в бъдеще в нашия форум да участват и орачите и философи, за да можем да работим по-ефективно. Благодаря ви за вниманието. Завърших.